че вярвам на самият празник Коледа. Че, примерно, нали на Коледа ни донасят подаръци? Да, но... И кой ли ги донася тези подаръци? Дядо Коледа. Аха, дядо Коледа. Ама кой е друг да донясе подаръците? Да, и аз им казвам. То от 12 часа магазините тогава са затворили. Откъде ще купят? Да, откъде ще дойдат тези подаръци? Няма как да дойдат от въздуха. Да, и веднъж и само искам да кажа доказателство. Веднъж през миналата година на бъдни вечер ходим така. Ние сме аз мама, тате, Сия, Чичо ми, стринка ми, баба ми, леля ми и там други. Ядохме там и ние с мама всички сме там. Никой не е станал от масата, само си я беше да пика. Ние с мама чуваме някакви стъпки, които отиват към съседната врата, която е на баба и дядо. Отиваме, излизаме от вкъщи и отиваме при вратата на баба и дядо и какво гледаме? Бисквитките са изядени, млякото е изпито и гледаме подаръци за мен и за Сия. Моят подарък беше тебешири за коса и една там игра, която доста я исках. А на Сия подаръка и беше една голяма, като толкова голяма, два пъти колкото този там правоъгълник изправен, обаче легнал. Там имаше много забавни неща, които са за нея и харесват. Там един тръбички, където да си пъхат топчета. И там други там детски джунджурийки. Джунджурийки. И само да кажа... И само искам да кажа, аз един път за една моя Коледа. Иначе точно! Аз тогава бях в... Наистина! Кой друг? Няма кой друг да донася подаръците. Не, да, само искам да втори път казвам. Кой друг ще донася подаръците? Ама чакай, Бел, само искам до някъде, че родителите носят подаръците, има до някъде логика, има откъде да ги вземат. Те може да са ги били купили на предишния ден и да са ги скрили. Точно, само искам да кажа, че един път аз дирих подаръците, и ги намерих. И един път, когато аз... Да, нали, може, примерно, и аз слезни долу, обаче го нямаше, защото, нали, той само иска да повярва в дядо Коледа и отиде долу да изяде бисквитките и да изпие млякото. И, нали, аз слезам долу и някой е спил бисквитките и млякото, а това е бил бати. И след това бати, нали, се качва веднага горе, да не го видя. И след това той поставя, някъде ги е скрил подаръците и той ги поставя. И след това бати тогава се беше обадил на мама да каже, че е готов. И след това, аз тичам и тогава аз видях горе подаръците, а преди нали нямаше никакви подаръци горе. И тогава и всяка година аз и бати сме някакви като коледни елчета, които казваме, например, от баба Нина до дядо Марин. И казваме имената, които са ги купили тези подаръци. И само искам да кажа, защо тогава пише, че от баба Нина, от дядо Марин, защото то се вижда, че подаръка е от... Защото някои подаръци може да са от баба ти, от дедо ти, ама някои от дядо Коледа, някои от баба ти, защото то никога не се знае кой ти е дал подаръка. Но подаръците, които са от родителите, се дават на 23 декември, най-късно, преди бъдни вечер, за да децата да не се объркат, че родителите ги лъжат, че е бил дядо Коледа, а всъщност имам доказателство. Мама и тате никога не спят в хола, нито аз и сестра ми. Ние спим по стаите.